Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играя Майнкрафт. Това е втория епизод от поредицата ми. Благодаря на човека, който се абонира миналия път и че подкрепя канала ми и като цяло на всички вас. Защото по принцип на дългите видеа никой не се абонира. Докато не снимах, съм нафармила малко дърво и си опитомих този папагал. Червене, не намерих светлосин, ако намеря ще опитома още един. Така, мисля къщата ми да бъде от джунгово дърво, подът ще бъде от олк дърво. Честрумът, който ще бъде подземен, ще бъде от бамбуково дърво. Така, за сега го планирам. Имам 17 стъкло. Ще трябва, може би, да нафармя още малко. Ще видя колко прозорци ще направя. И зависи от големината на прозорците, ще видя дали всички ще бъдат от пясък, от стъкло. Това го запълних, защото ме дразни как се свичам. И да, ще си седна обаче след малко спаунпойнт, защото пак в селището. И да, като цяло това е за сега. Ето там, вижда се вече, съм си направила фермичка за бамбук. Имаше 32 бамбук, който нафармих и го сложих и той сега си расте. За този епизод мисля да не правя нищо друго, освен да си направя къща, защото все пак миналият епизод беше кратък, обаче го обработвах доста, беше преди това половин час и затова имаше толкова много забързане. Сега ще трябва да започна основите на къщата, но преди това ще трябва да нафармя дърво, освен ако не съм нафармила достатъчно. Но мисля, че имам достатъчно. Да, имам предостатъчно дори. После обаче ще трябва да нафармя още, защото трябва да имам и обикновено дърво, а не само на планкове. Тоест трябва да имам олк лок и джунгъл лок. Така че мисля да започвам. От време на време ще бързам да тичам към леглото, защото като става нощ не искам да се появявам всичките тези зомбита. Трябва да се старая всичко да е симетрично, защото иначе не изглежда изобщо приятно. Може би, като гледам, защото съм го направила 5 блока, за да не е прекалено голямо, вратите няма да са съвсем симетрични, защото малко трудно ще се получи. А и дори да не е симетрично, мисля, че пак ще ме удовлетвори. Ако поне главната част е симетрична, защото тя ще бъде на 2 части, а може би ще има и трета, която свързва към място, което се качва към втория етаж и място, което ще се слиза към честрума. Така, сега трябва да отида да нафармя дърво, олк и джунгъл логове, защото на мен олк логовете не мисля, че ще ми стигнат, но сега ще събера повече джунгъл, защото все пак трябва да имам достатъчно, че да направя колоните отстрани, които ще бъдат от обикновено дърво, не на планкове, а на всичкото отгоре със сигурно ще ми трябват и още планкове и може би още веднъж ще се върна да нафармя дърво. Както ви каза, сега бързо тичам да легна да спя, преди да дойдат чудовищата, защото иначе пак ще трябва да спа при селяните, защото ще ми изпишат, че има твърде много чудовища наоколо. Сега стана светло и продължавам да строя. Доста голяма част вече съм направила, сега трябва вече да започна да правя самите стени от дърво. Да, също ще отнеме време, докато помисля колко място ще оставя за прозорци, горе-долу на каква височина ще са прозорците, а на всичко отгоре, като гледам колко малко ми остава,
ще трябва да ходя да фармя отново. Както ви казах, отново отивам да фармя. Ето тук ще направя прозорци, както от тази страна също. Мисля, че къщата ще претърпява промени, докато направя всичко да изглежда перфектно, само да си взема папагала или да го накарам да седне по-скоро, защото ми е писна от него. До сега ми изглежда доста добре, до някъде симетрично, честно казано. Сега, това ще го щупя и ще сложа обикновено, може би. Не, изглежда зле. Добре, може би ще го обеля. Или така. Не. Добре, не ми харесва по този начин. Затова се сетих за едно нещо, което може би ще ми допадне. Да знаете, си направих чест, както го виждате, и там си оставям нещата. И да, сега ще направя една промяна, която може би ще ми хареса доста. Както виждате, съм почти готова и според мен така изглежда доста по-добре. Да, като цяло сега ме харесва доста. Сега трябва да си направя... Не, аз имам печка. Всъщност, мисля, че все още нямам, но... Добре, сега ще оставя ето тук. В нея трябва да сложа въглеща. Но проблема е, че имам само 3. Мисля, че имам доста повече. Сега ще взема... Пясъка къде е? Ще взема пясък от честа и ще си направя стъкло. Обаче едва ли въглищата ще ми стигнат. Ще си направя пак спаунпойнтове. Ще хапна малко. И като цяло къщата доста ми харесва сега. Трябва само тук да сложа тези неща и трябва да счупа дървото. Защото, както ви казах, тук си сложих си засадих дървета и едното вече поникна и трябва да ги използвам, за да си направя слабове и с тях да направя покрива. Този го обидвам, за да им взема въжетата на ламите, защото така или иначе не го ползвам никога. И като цяло да. Имаше удавник с Trident, но сега го няма, просто ламите ме наплюха. Добре, изядох това, ще взема пръчки, още саплинги. Добре, сега трябва да си направя дърветата и да ги направя на слабове. Да, ето ги слабовете. 42. Май няма да ми стигне, защото пода ми отне доста повече, но нека да видим. По някое време ще отида да нафармя още въглища, ако не, ще си направя въглища от дърво. Накратко тук направих това, което имаше от покрива, направих си стъкла, нафармих пясък, счупих малко дървета и като цяло да, накратко е това. Добре, сега се събудих и трябва да си направя дървени въглища, защото ми свършиха дървените неща, които мога да използвам. Затова правя си просто въглища, май наобратно се правяха. Ще ги изчакам и там на едно място видях истински въглища и ще ида да ги взема след малко. Стъклата са готови, сега ще ги сложа и ще ви покажа идеята ми за 6 места, на които не съм направила прозорци за тях. Слагам ги и трябва да взема само дърветата, може би това, защото е по-голямо. Ще чупа това. Добре, значи, мисля да направя такива не огради, не знам как се наричат,
вратичките за оградите. И ще си направя от тях. Ще ги сложа на местата, защото те са само по едно блокче и две на височина. И мисля, че ще изглежда яко. Ето сега си правя един момент. Трябва да си направя слабове, за да довърша покрива. Знам, че е забързано, но и по принцип стана бързо. И сега ще си направя един момент. Сега ще си направя 4 такива вратички. Въпреки, че не, то май бяха 6 прозореца. Нищо, ще направя още 2 за всеки случай. Ще ги сложа тук. И да, 6 бяха. Така и така. Добре, доста ми харесва. Сега имам спаунпойнт и мисля това да бъде от видеото, хора. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала и благодаря на всички, които подкрепят канала ми. Чао! И до следващото видео.